Святия Дух на Твое място, понеже ние сме тук заради Него. Святия Дух е на Твое място и ние Те молим като църква да дойдеш и да обединяваш сърцата ни. Нека да ходим в един дух и в една и съща истина, Господи. Нека всяка една претенция, която е човешка, да падне. И нека гласа на Духа да бъде вътре в нас и да чуваме всичко, което има да ни каже. Амин. Готови ли сте тази вечер? Да. Нека да започнем. Твоя дом в нас гори, за Те живем всеки ден.
за Тебе и за Твоята любов към мен. Да, Исус, да, Исус, Ти умря за мен. Твоята благодара има върху мен. Твоята благодара ме изпълва отново с сили. Твоята всяка сутрин. Всяка сутрин Ти си нов, Господи, към нас. Благодаря Ти за тая любов. Благодаря Ти, Господи. Yeah.
Казал в словото си, че всеки, който те търси, ще намери твоите добрини. Всеки, който се приближава към тебе, нищо няма да може да го отмени в бъдещето, което ти имаш за него, татко. Ние казваме алелуя, защото имаме свобода да живеем живот чрез тебе, отвъд всички хоризонти, отвъд всичко, което предначертано пред нашия живот, погледнато по човешките, с човешките очи, Господи. Имаме съвсем различен поглед, Господи, по нещата, сега, когато те имаме. Няма друг подобен.
имаш надежда. Имаш надежда. Нов е денят пред те. Щом си с Исус. Имаш начало. Ново начало. Sure.
Yeah.
благодаря, че тази вечер ти виждаш сърцето на всеки ден. Ти виждаш откъде идваме, Господи. Ти виждаш живота ни, ти виждаш семейства ни, ти виждаш всичко. Всичко е, Господи, голо пред Тебе. И тая вечер ние идваме с една единствената нужда от Тебе. Купнещи и желаещи да Те познаваме, защото знаем, че в Тебе имаме всичко, Господи. И в този ден, в който ние пристъпваме и в едно от най-великите таинства за нашата вяра, Господната трапеза, причастието, взимайки участие в трапезата, ние разпознаваме, че сме част от Твоето семейство, църквата, и сме част от Твоето тяло, Христово, на тая земя. И Ти си главата. Исусе Христе, тая вечер на това място, в този дом, в това семейство, ние Ти почитаме и ние Ти казваме добре дошъл. И както докато говореше, хорейки на тая земя, Ти каза, че човешкият син няма къде глава да подслони, то тая вечер ние Ти казваме добре дошъл си сред нас. Ние, които сме Твоето тяло, нека Твоята глава да бъде над нас, върху нас, върху живота ни, върху семействата ни, живота на децата ни, делата на ръцете ни. Идваме при Тебе, Господи, Те почитаме, Те благодарим за тая привилегия и за тая огромна радост да имаме достъп до Тебе. Не поради нашата праведност, не поради нашите добри дела, защото в много неща грешим, Господи, в думи и в дела. Но единствено и само заради благодата, заради прошката, заради любовта, безусловна, която тече от Твоя престол. И нека тая вечер, Господи, да ни остане ни един на това място, който да не е преживял Твоята всепрощаваща любов, Твоята прегръдка, Твоята благост и милост. Това, което се моля, Господи, тая вечер. Твоето присъствие да ни залее. Твоята слава, Господи, да ни докосне. И когато излезем от тая зала, да не бъдем същите, Господи. Да не бъдем същите. Защото който се е докоснал до Тебе, винаги е бил променен, Господи. Благодаря Ти. В името на Исус. Амен. Тая вечер сме събрани в Неговото име и имаме тая хубава традиция в първата седмица на месеца да участваме в Господната трапеза и това е едно от таинствата на нашата християнска вяра. Господното причастие или безквасния хляб и виното, които са символ на тялото Христово, повесено на дървения кръст, разпънато за нас и същевременно виното, неговата свята кръв, пролята за нашите грехове. Така че ако ти си вярваш в Исус Христос тая вечер, ако ти вярваш, че Той е Господ и Спасител, независимо от къде идваш и по какъв начин си днес сред нас, независимо какъв е твоя бекграунд, какво е твоето минало, дали си католик или православен или протестант, един е Господ. Исус Христос е Неговото име. Така че добре дошъл си в нашия дом, добре дошъл си в нашето семейство. И ако имаш тая вяра, както казва Той, си напула вяра в Бога, Бога, който е Спасител, може да дойдеш да вземеш от хляба, който е безквасен, да вземеш от виното, и да почетеш заедно с нас, нашия Спасител, нашия Господ Исус Христос тая вечер. Така че всеки един от вас може да дойде. Първо децата, за тях има гроздов сок, за да не се чуем какво да ги правим после. И след това всеки един може да вземе от хляба и от виното. Върнете се на вашите места през коридора и не изчакайте, за да вземем заедно, да се помолим, да благодарим на Господ като едно семейство. Thank you.
изкупа, която възстановява, която изцелява. Исус Христос, Божия Син, дойде на тая земя и даде живота си за тебе и за мене. Бог толкова обикна, толкова възлюби света, толкова обикна теб и мен, толкова ни обикна, че не можеше да види бъдещето ни далеко от Него. И Той изпрати най-скъпоценното във Вселената, Своя единороден Син, да умре на кръста за моите и за твоите грехове, да ги вземе, да ги очисти, да ги премахне и да ни облече с Неговата праведност. И тая вечер ние празнуваме тая жертва, ние празнуваме живота, който ни беше подарен. Даром сте го приели. Не чрез дела, не чрез усилия. Не сте го заслужили, не сте го платили, но единствено и само сте го взели като най-скъпоценния подарък. Подаръка на Бога в твоя и моя живот е Исус Христос на кръста. И тая вечер не искам да остава в нито един от нас съмнение, че сме обикнати и че сме обичани и никой нищо не може да ни отдели от любовта, която Бог питае към нас. Твоя грях, твоята слабост, твоята склонност, твоя порок не може да го спре да те обича. Именно Неговата любов е мощна сила тая вечер, която ще изцели твоя живот, ще изцели твоето минало, ще изцели твоето настояще и ще направи твоето бъдеще пълно с надежда. О, може ли да имаш вяра тая вечер в любовта, която е безусловна, безконечна, божествена, се прощаваща, да я приемеш в твоето сърце? Защото точно това е, което Бог имаше в предвид. Той имаше предвид теб в своя ум. Там на кръста. Той гледаше теб и виждаше теб и твоя живот.
И хляба, който държим, е безквасен, защото Божия Син дойде и бе без грях на тая земя. Той е безквасен, за да покаже, че Той беше свят и в Него нямаше грях. И хляба, който държим, е едно парче от цялото, за да покаже, че всеки един от нас е малка част от цялото тяло, което е църквата на Исус Христос. И когато ние едем този хляб, ние възпоменаваме и заявяваме. Ние всъщност казваме пред всичко това, което е невидимо. Началство и власти, ангели и демони, пред Бога Всемогъщия и пред всички свидетели на това място, държейки този хляб и след малко разчупвайки го в нашата уста, ние заявяваме, че при 2000 години Исус Христос дойде на тая земя, Божия Син в тяло, в плът, както този хляб е в естественото видим и способен да бъде разчупен, така и Неговото тяло на кръста беше в човешка плът, разчупено, проборено, разпънато, разкъсано от бичовете заради нашите грехове. И искам тая вечер да видиш, че това, което се случи на Исус Христос, се случи заради теб. О, не се случи, защото беше събора или просто някакъв сбор от всички грехове на човешката раса. Не, не, не. Това се случи, защото ти му го причини. Аз му го причиних. И тая вечер, когато аз взема този хляб, аз ще си спомня и ще кажа отново на себе си, заедно с моя дом, с моето семейство, ще кажем: не забравяй никога, Светлио, не забравяйте никога, Петрови, никога не забравяйте, че Той даде живота си за вас. Че Негото тяло беше разпънато на кръста за теб. И Той взе грехът и там, за да можеш да имаш вечен живот. Така и тая вечер, преди да изядеш този хляб, чудото се случва в твоята вяра. Чудото не се случва, защото този хляб е чудотворен. Чудото се случва в твоята вяра в момента, в който твоята вяра заяви, че Исус Христос умря на кръста за твоите грехове. И в момента, в който ти кажеш: благодаря ти, Господи, че съм простен днес, чрез вяра в Твоята жертва. Така че преди да вземеш този хляб и да го разчупиш в Твоята уста и да го изядеш, кажи тези думи: Господи, благодаря Ти. Признателен съм Ти. Благодаря Ти за жертвата на кръста. Благодаря Ти, че Ти взе върху Твоето тяло моите болести. И тая вечер аз очаквам Твоята свръхестествена сила на изцеление във всяка една моя клетка. Искам да кажа, че тая вечер някои от вас ще бъдат изцелени в момента, в който изядат този хляб. Защото този хляб не е чудотворен, но твоята вяра в участието на Господната трапеза ще причини Святия Дух и силата на Бога да действа в твоето тяло. Дори точно сега, в този момент, виждам Божията сила стои върху някой от вас. Някои от вас, скъпи сестри, ще бъдат изцелени. Някои от вас имат образование туморни образования и те ще изсъхнат в момента, в който вие издете този хляб. Виждам също така контузия в лявата плешка. Това е мъж. Бог ще ти изцели, имаш проблем. Не знам дали нерва те боли или прямо пристудено се случва, но се възбужда. Бог ще ти изцели. Искам да кажа, че Бог ми дава само знания за изцеленията, които ще се случат точно след малко. Но искам да ти кажа, че в момента, в който ти вземеш този хляб с благодарност и с вяра в чудотворната сила на Исус Христос на кръста, Библията казва: в Неговите рани ние сме изцелени. Библията казва: в Неговите рани ние вече сме изцелени. И именно това, което се случи на кръста, Неговото тяло беше разпънато, проборено, то беше там, за да може ти днес, чрез вяра, участвайки в Господната трапеза, в причастието, да бъдеш изцелен в миг на око. Вярваш ли го това нещо? Ако ти го вярваш, искам да ти кажа: очаквай чудо в точно следващата минута, в момента, в който изядеш този хляб. Кажи: благодаря ти, Господи, за жертвата на кръста, благодаря ти за твоето свръхестествено изцеление, което се случва върху мене. Благодаря му и вземи хляба точно сега. О, благодаря ти, Господи. Много благодаря ти, Господи, за изцеленията, които се случват точно сега. За изцеления, които се случват точно сега. Болка в гърба изчезва в името на Исус точно сега.
О, точно сега, болки, о, болки в яйчниците изчезват точно сега, в името на Исус Христос. О, менструален цикъл, който не е редовен, той е забавен, в името на Исус, пълно възстановяване, точно сега, в името на Исус, аз говоря, о, в твоята пета е имало болка, в твоите кости изцеление се случва точно сега, точно сега, хронична болка в главата изчезва в името на Исус Христос, мигрена, аз те смъмрям, изчезни в името на Исус. Някой ни гледа точно сега, Божията сила е върху тебе, има топлина в твоя гръб и Бог ти изцелява точно сега, там където си пред твоя екран, Бог ти изцелява точно сега, болки в лакътя изчезват в името на Исус Христос точно сега. Боже, благодаря ти за свръхестествената сила, която смъмря ракови образования, изсъхнете в името на Исус Христос точно сега. Ракови образования, изсъхнете в името на Исус. Туморни образования, изсъхнете в името на Исус точно сега. Приеми това изцеление, приеми това изцеление, приеми това изцеление. Приеми това изцеление с благодарение. Менискус в колената, в името на Исус, в името на Исус, в името на Исус, борете, скъпи Святи Дух, за това, че твоите ангели се движат на това място. Ранната църква е практикувала това, което правим днес, тая вечер, и те са го наричали Агапе вечер. А може би ние трябва да променим малко тая вечер и това причастие, начин по който го взимаме, ще ни трябва малко повече място, може би, ще видим. Но те са обичали да събират и не само да пият виното и хляба безквасни, но също така и да се черпят, просто да хапват заедно, да пиват заедно, да се веселят, да танцуват, да играят хора. В църквата. Ранната църква е било празник, който е продължавал цяла вечер, затова са го наричали Агапе вечер. Не е можело да свърши. Агапе е гръцката дума за безусловна любов. И знаете ли, докато това се е случвало, Бог се е движил толкова реално в това събрание, че е изцелявал, освобождавал и е призвиквал хората към един нов живот, към ново освещаване, към нова вяра, към нова надежда. И това, което аз се моля тая вечер, въпреки че нямаме хапка и пийка, нали така? Но Господ е на това място и ние го усещаме. Нека силата на Господ, приеми тая сила, това помазание, това присъствие свръхестествено. Виното, което държим в тая чаша, е символ на Христовата кръв, която се проля на дървения кръст за нас. Писанието казва, че не чрез кръвта на козли и на овни ние сме изкупени. Нито една жертва в Стария Завет не можеше да прости греховете на народа на Израел. И нито един курбан, който ти би направил, не би помогнал, кой знае колко. Но има един курбан, който беше направен преди 2000 години и кръвта му изтече на земята. И това агне, което беше заклано, агнеца Божий, беше Исус Христос, Божия Син, нашия Господ и Спасител. И Неговата кръв, писанието казва, че е топла и е жива и тя стои пред престола на Бога, попръскано пред престола на Бога стои тая кръв. И тая кръв се казва, че тя говори. Много интересно е, че кръвта Божия има способността да говори. Библията казва, че в Стария Завет имаше една кръв на един човек, наречен Авел. Той беше син на Адам и Ева. И Каин го уби, неговия брат. И писанието казва, че Бог чу кръвта на Авел да говори от земята. И тя говореше за възмездие. В Новия Завет има една друга кръв. И това е кръвта на Сина Божий. Кръвта на Исус Христос, нашия Спасител. И тази кръв на Сина Божий, която в момента е пред престола на Бог, говори в ушите на Бог. Не за възмездие, не върху възмездие срещу тебе, не осъждение срещу тебе, но тая кръв Божия говори за оправдание. Знаеш ли, всеки един път, когато съгрешиш, всеки един път, когато сгафиш, всеки един път, когато се провалиш, всеки един път, когато нещо не се случи както трябва и твоята съвест ти изобличава, изправо ти изобличава, ти можеш да отидеш при Бога и да кажеш: Господи, единствено заради кръвта Божия. Аз очаквам твоята прошка и кръвта Божия, Исус Христовата кръв. Говори за твое оправдание. И това, което казва Писанието, ако съгрешим, ние имаме адвокат пред Бога, Исус Христос. И ако изповядаме греховете си, Той е верен и праведен да ни прости. Което означава, че ако ти тая вечер участваш в тая Господна трапеза, твоята съвест те изобличава за нещо, което си казал и направил, това, което можеш да отидеш, да направиш, е да отидеш при Бога и да кажеш: аз вярвам в твоята любов, Боже.
Аз вярвам в Твоята любов, Господи. Аз вярвам в това, че Ти ми обичаш толкова много, че ми прощаваш. И тая вечер аз изповядвам нуждата си от Тебе. Прости ми. Изповядвам се, Господи. Оправдай ме в Твоите очи. Признавам. Прости ми, Господи. И точно след малко ние ще изпием това вино. И в него няма нищо, кой знае какво. Просто купено от магазина. Но вярата ни го прави този акт на изпиване, на тая глътка с вино, нещо повече от обикновено вино от магазина. Нашата вяра в таинството, че Исус Христос е на това място и гледа твоето сърце, а не твоята глътка. Той гледа твоето отношение, с което ти отиваш при Него. Дали е отношение на Господи, прости ми, Господи, приеми ме, Господи, вярвам в твоята кръв, която ме умива точно сега. Затова и тая вечер, застани за момент, затвори очи за малко и застани пред Него. И ако има нещо, което искаш да му кажеш, просто му укажи. Това е между теб и Него. Боже, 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 Боже. О, Боже, Боже, Боже. Благодаря Ти, Господи. Че в Твоята кръв има сила. И аз стоя върху Твоето Слово, което казва, че те го победиха. Кои са те? Ние. Повярвалите в Твоето име, Исусе. Те го победиха чрез кръвта на Агнето. Кого? Сатана. Обвинителя. Осъдителя. Тая вечер ние те побеждаваме, Сатана. Каквито и осъждения, обвинения да отправяш, каквито и огнени стрели да изпращаш към нас, за да ни унищожиш. Ние издигаме щита на вярата. И ние заявяваме, че в Неговите рани ние сме изцелени и в Неговата кръв ние сме простени. И тая вечер ние заявяваме, че в Неговата кръв ние сме покрити и в Неговата кръв ние сме умити, очистени пред лицето на Бога. И в Неговата свята кръв имаме всичко необходимо. Благодаря Ти, Исус. Благодаря Ти, Исус. Благодаря Ти, Исус. Благодаря Ти, Исус. Може да спиеш виното с благодарение. Алелуя. Поздрави някой около тебе. Кажи му, Бог те обича. Кажи на някой, Бог те обича. Дори да не го познаваш, кажи му, Бог те обича. Направи го, моля те. Бог те обича. Кажи на някой, Бог те обича. Здравей, църква! Това е уникално чудо. Не е ли уникално чудо да сме толкова много хора от толкова различни места, толкова различни като интереси, възпитание, култура и въпреки това да сме едно? И въпреки това да сме Неговата църква, да сме Божията църква. Това е страхотно. Аз наистина благодаря на Бога за това, че Той ни настани в дом. И този дом можем да наречем наш дом. И този дом да е точно Национален християнски център. Уникално е да преживяваме единството. Уникално е да преживяваме всяка неделя идването на десетки и повече хора на едно място, привлечени от любовта на Небесния Баща. Ето това е чудо. И това е велико свидетелство за хората отвън, които живеят в раздори и разделения, които живеят далеч едни от други.
прекрасно е всяка неделя всеки един от нас да идва тук привлечен, засмукан от любовта на Бога, да бъде заедно с семейството си, да бъде заедно с останалата част от себе си, защото ние сме пълноценни и ние сме силни, когато сме заедно. Силата е в нашето единство. Вие си мислите, аз идвам в неделя, ще хваля Бога, имам своите нужди, имам своите проблеми. Обаче Бог казва горе на ангелите, гледай, гледай, гледай как децата се събират, гледай как дома се събира. И знаете ли как ние изглеждаме в очите на Бога? Като един пъзел. Всеки един от нас влиза и парченцето, пъзел, се нарежда. И Господ казва на ангелите, гледай, това е велико. Това са децата ми. Те идват и стават едно. И Бог гледа на нас като на едно. Това е невероятно. Да напомня, скъпи хора, че през предстоящата седмица, във вторник, отново в 7 часа, предстои ново начало. Не е ли супер? Всеки вторник ново начало. Има хора, които съм чувала и казват, ей, ако имах възможност да започна живота си от начало, ей, ако имах възможност, щях да променя това, щях да променя това. Обаче ние имаме всеки вторник ново начало. Ново начало за живота ни, ново начало за мечтите ни, рестарт, рестарт, ново освежаване, нова мъдрост, ново знание. Това е невероятно. Каня отново всеки един от вас, който има възможност да бъде тук на това място. Разбирам, че сме ангажирани, работим докъсно. Повечето от вас гледат онлайн. Няма по-велико преживяване от това да си тук. Да си заедно с другите. Ето, там е онази трудно е дори да се изкаже, но ето, там е онова тайнство в единството, събрани заедно, слушайки гласа на пастора. Ето там в тайно духа на Бога работи и съединява, работи във всеки един от нас. Който от вас има възможност, вторник от 7 часа, добре дошъл е тук. Който няма възможност, предвидели сме да можете да бъдете онлайн заедно с нас. Окей? Декември е. Наближават прекрасни, светли, топли, рождествени и новогодишни празници. Със сигурност повечето от нас вече плануваме събирания със семейството, хапване, пиване. Но на 22 декември ни предстои много интересно събитие. И това е Направи място. Това е една театрална постановка, на която искам да поканя всеки един от вас. Направи място за рождествения подарък, за любовта, за прошката. Някак си забързани в ежедневието по закупуване на подаръци, по организиране на тържества, на семейни пирове, партита. Понякога забравяме същността на празника. И този път това, което сме подготвили за вас, за вашите колеги, приятели, роднини, е нещо различно от досега представените. И то е една театрална постановка. Една театрална постановка, в която този, който обича душата, ни пита, ще направиш ли място за мен? И много често ние гледаме, да, Господи, ще направя място за теб. Готов ли си обаче да отидеш малко по-далеч? Да направиш място за семейството, за колегите, за приятелите? И днес всеки един от вас, който желае, може да си закупи покана
която да си осигури вход на спектакъла. Ще бъде вълнуващо. Ще бъде забавно. Ще бъде плачевно. Но Бог е такъв. Той е емоционален. Той ни е надарил с емоции, които ние преживяваме. И често си чудим, окей, как да реагирам в тази емоция, в тази емоция. И аз мисля, че ще се насладим на това, което нашите актьори са ни подготвили. Те много се трудят. Всеки след службата може да си закупи покана, която е на цена от 8 лева от Ивето. Иве, може ли да станеш така? Ето, тя ще ви чака. Тези от вас, които нямат възможност, благодаря ти, тези от вас, които нямат възможност да заплатят на момента, могат да си вземат поканата, да се запишат при Ивето и да я платят, когато могат. Поради естеството на сюжета, който е заложен в театралната постановка, театърът няма да е разбираем, няма да е подходящ, по-скоро разбираем за деца до 13 годишна възраст. Но естествено, ако решите, са добре дошли. Но ако има на кой да ги оставите, и по-малките деца особено, оставете ги, за да може да вникнете в дълбочината и същността на размислите и посоката, в която героите ще ви водят. Това, което сме направили като отстъпка за всеки един от вас, който има малки деца, е, че деца до 5 години, които обаче не заемат място, а седят в родителите си, ще могат да влязат безплатно. Деца от 6 години до 13 години ще могат да си закупят билетче или покана на цена от 6 лева, а за деца от 14 години нагоре е 8 лева. Надявам се да е ясно за всеки един. Може да вземете покани повече, Ивето ще ви запише, и да поканите своите близки и приятели. Всички искаме да направим подарък за своите роднини, всички искаме да ги доведем до Борис Христов на 22-ри. Но знаете ли какво? Когато отиваме на постановка и там ни късат билетчетата, ние си казваме, ей, искаш ли да ходим на театър? Да, окей, искам. Искаш да ти взема билет? Ще ти взема билет, нали? Дай ми 8 лева. Така че, скъпи хора, когато вземете тези покани, просто ги продайте. Не влагайте всичките си средства вие, за да поканите вашите близки. Наистина, театралната постановка е уникална. Ще бъде много интересна. Ще бъде заинтригуваща. Така че може да вземете, да продадете покани и да дойдете заедно с приятелите си. Подготвили сме малки подаръчета след спектакъла, който ще могат да получат вашите приятели. И така да бъдем заедно. Добре, 22 декември, 7 часа, зала Борис Христов. След службата Ивето ви чака с поканите навън. А сега, тъй като ни чака и нашия пастор, много топло с аплодисменти, викове, свирене, да го поканим. Здравейте, друзья! Как сте? Добре ли е тая вечер? Атмосферата? Готови ли сте? Да. Искам да приветствам всички тези, които не са в залата, но са в онлайн пространство заедно с Християнския център. Добре дошли на всички вас, които ни гледате. И вярвам, че тая вечер ще си прикараме добре. Колко от вас са благословени с това, което получават на имейла си или пък четат групата относно програмата Благословен живот? Колко от вас въобще нямат хабер за какво иде реч? Окей, всички сте наясно, добре. Ако не сте наясно, се обадете, за да може да ви обясня, че всъщност тази програма е създадена, за да може да промени вашето финансово състояние. Колко от вас искат да променят финансово състояние? Окей.
Знаете ли, хора плащат луди пари, за да може да им кажат какво да направят, за да имат повече пари. Аз не взимам никакви пари, представете ли си? Но Господ определено има за цел да благослови дома ни, благослови всеки един от нас. Така че всеки ден вие имате послание, което пристига на вашата електронна поща. Ако все още не сте се регистрирали в сайта на Християнския център, влезте, регистрирайте се, по този начин ще имаме вашия имейл и така ще може да ви изпращаме директно неща, които всеки ден да могат да ви изграждат и да ви надграждат във вашата вяра. Същевременно, ако вие сте част от Християнския център или искате да бъдете част от Християнския център, обадете се на Руми, тя ще може да говори с вас и след това може да се регистрирате в групата, която е в Facebook и така да може да следите целият този живот на Християнския център, защото там е много бурно и много живо. 350 човека сме вътре в тая група и всеки ден вървят толкова много чудни свидетелства, че аз си казвам, мале, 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 Бог всеки ден прави чудеса. Бог всеки ден прави чудеса в Християнския център и такива свидетелства има, прекрасни свидетелства. Но също така в тая група има и много споделяне на нужди. Много хора споделят необходимостта си от молитва или от нуждата да се случи някакъв пробив в живота. Така че като едно голямо семейство използваме технологиите, за да бъдем заедно и не само в неделя вечер. Добре, в следващите две седмици, най-малко, надявам се, преди Рождество, до преди Рождество, защото ние ще имаме на 23-ти рождествена служба. Ако не сте разбрали, на 23-ти сутринта ще имаме рождествена служба за те от вас, които не са грабнали ските и не са отишли някъде по горите. Надявам се да сте тук по празниците, така че в 10 часа сутринта. Няма да е вечерта, но ще е на 23-ти в 10 часа сутринта. Така че ние ще имаме рождествена служба и ще благодарим на Господа за този подарък, който ни е дал раждането на Исус Христос. Но до тогава аз искам да стъпя върху тези неща, които всеки ден ви надграждам и изпращам като послание относно нашия начин да мислим върху финансите. И тази вечер, това е първата ми проповед или послание, свързан с темата, наречена благословен живот. Най-важното в твоя живот е да стигнеш до момента, в който да спечелиш благословението на Бог. Всичко в твоя живот, каквото и да се случва, както и да се случва, кулминацията на твоя живот е момента, в който се случва взимането на Божието благословение. Много хора не осъзнават това и не го разбират, но аз отново ще го натъртя. Най-важното в моя живот е аз да бъда благословен от Бога. Най-важното в моя живот е аз да бъда благословен от Бог. Ако аз съм благословен от Бог като баща, като съпруг, като глава на семейство, аз ще имам способността да предам силата на тая благословия на моите деца. Благословението, което можеш да вземеш от Бог, е способно да бъде умножавано в поколенията поради твоето покорство. Същевременно, най-лошото нещо в живота, което може да ти се случи, е да бъдеш проклет. Проклетията е най-лошото нещо, което може да ти се случи. По същия начин, по който благословението може да се умножава в поколенията, по същия начин проклетията може да се умножава в поколенията. Ето защо за всеки един мъж, за всеки един, който е глава на семейство, за всеки един, който е съпруг, най-важното нещо, най-голямата отговорност за тебе като мъж, като баща и като съпруг, е да бъдеш човек, който застава на място, където Божията благословия слиза върху тебе и ти ставаш причината твоите деца да бъдат благословени. Аз съм виждал в моя живот проклятие. Аз съм виждал в моя живот проклятие, което е унаследено поради баща ми или неговите предци, или поради рода на майка ми. Аз съм го забелязвал. Защо? Защото когато ти влезеш в духовната реалност, когато влезеш в духовния живот, ти започваш да разбираш духовните принципи. Ти започваш да четеш Библията и Библията ти говори и ти отваря очите за нещата. Ето защо отново искам да кажа, че най-важното нещо за твоя живот е да имаш благословен живот.
И ако ти си забелязвал хронични болести, ако ти си забелязвал хронични действия или събития или обстоятелства, които се постоянно се завъртат, като че ли си биш главата, в стена, то това е ясна индикация, че има проклятие в твоя живот. И трябва да направиш нещо по въпроса. И най-важното, което можеш да направиш по въпроса, е да повярваш в Исус Христос. И след това да започнеш четеш Библията, за да можеш да разбереш какво точно и как да го направиш, за да може благословението да дойде. Така че темата в следващите две седмици, най-малко тази следваща, ще бъде благословен живот. Благословеният живот е свързан с три неща. Тая вечер ще дискутирам тези три неща. Първо, разбиране за изобилието. Второ, отдаването на почет. И третото е мястото на вярата. Тоест тези три неща помагат твоя живот да навлезе, или те са основополагащи твоя живот да бъде благословен. Твоя живот да навлезе в благословенна фаза, или твоя живот да бъде благословен. Нека да поговорим малко за разбиране относно изобилието, което е първото. В Второзаконие 8 глава 18 стих ни се казва: да помним нашия Господ, казва се, но да помниш Господа твой Бог, защото Той е, който ти дава сила да придобиваш богатство. Забележи, Бог е инициатора и Бог е онзи, който придава сила, така, щото ти да влезеш в област на изобилие на богатство. Богатството е Божия идея. Не си мислете, че богатството е идея на Сатана. Понеже ние виждаме много зли хора, нечестиви хора, лоши хора, ударени на какви ли не грехове да притежават богатство, и ние си мислим, че богатството е идея на Сатана. Не, не, не. Богатството е идея на Бога. Дявола взима идеята за богатството и я изкривява и осквернява. Но богатството е идея на Бога. Никога не забравяйте, че небесния Иерусалим, между другото, който е 300 мили, което означава около 500, даже повече от 500 км, широчина, височина и дължина. Това е, представете си, един квадрат, който е 500 км. България е 500 км от изток на запад. Не знам от юг на север колко е, но със сигурност от изток на запад е към 500 км. Представи си България в триизмерно. Ето това е небесния Иерусалим. И се казва, че там асфалт е от злато. Това е като приказката за един човек, който отишъл в небето и Господ го питал какво искаш да си вземеш, и в един момент, като отворил турбата и видял купчета от злато. И Исус го питал: що взимаш асфалта тук? Така че горе на небето асфалта е от злато. Там се говори, че перлените порти или всичко, което има стълбове, като стълбове от скъпоценни камъни, диаманти, брилянти, и така нататък. Бог няма проблем с скъпоценните неща. Те не са толкова ценни за Него. За нас са ценни. Така че Бог ти дава сила да придобиеш богатство. Това е Божията идея. В Лука 4 глава 18 стих се казва: Исус Христос влиза в синегогата и Той заявява причината, поради която е тук. Той казва: Духа на Господа е върху мене. Защо Духа на Господа е върху Исус? Защото го е помазал, пълномощил го е, дал му е сила. И първото нещо, което казва, е да благовествам на сиромасите. Думата благовествам е добро известие. Думата благовествам е добра новина. Каква е добрата новина за онзи човек, който е сиромах? Ами, че няма да бъде повече сиромах. Каква е добрата новина за човека, който е болен? Ми няма да бъде болен повече. Каква е добрата новина за човека, който е не семен? Че ще бъде семен. Добра новина е. Така че добрата новина за сиромаха е, че Бог е снабдил, Бог е помазал Исус Христос да разчупи проклятието на бедността. И добрата новина за сиромаха е, че Бог е осигурил сила, за да придобива изобилен живот, да придобива богатство. В третото послание на апостол Йоан, втори стих, се казва следното нещо. Това са думи на великия апостол на любовта. Забележете, че той е апостол на любовта, но не спира да говори за важността, на начина, по който Бог снабдява нашите нужди. Той казва във втори стих: възлюбени, това е едно послание към един от неговите духовни светове, той казва: възлюбени, молителствам или моля се за тебе да благоуспяваш и да си здрав във всичко, забележете, както благоуспява душата ти.
В Стария Завет Бог дава сила да придобиеш богатство. В Новия Завет Исус идва и е помазан, за да разчупи проклятие, да донесе новини, добри новини, за да бъдеш не повече беден, а да бъдеш благословен, да имаш и да благоспяваш. И в Новия Завет посланията виждаме, апостолите говорят за това, че Божия идея ти да благоспяваш. Забележете както благоспява душата ти. Тоест основната причина как благоспяваш е начинът, по който ти храниш душата си. Ако ти храниш душата си, ума си, възприятието ти с истината, с думите на Бога, това причинява благоспяване. Да бъдем благоспяващи е Неговата воля. Аз даже бих казал, че това е нашето рождествено право. Библията казва, че дявола идва да открадне, да погуби и да унищожи. Така че дявола идва да унищожи живота ти. Дявол идва за да открадне това, което Бог иска да ти даде. А е Божията идея да бъдеш благословен, да имаш благословен живот, да притежаваш и да имаш. Неговото желание е да живеем в изобилие, както и да бъдем канал на изобилие. Когато ти поглеждаш Стария Завет, ти виждаш, че Бог призовава Авраам не просто за да му даде едно парче земя и да го направи най-богатия на Близкия изток. Бог призовава Авраам и му казва: благославям те и в благословението, което ти давам, ти ще бъдеш с благословение. И еврейският идиом, който тук е използван, е, че той в момента, в който изрича думата благословение върху Авраам, тая сила на тая дума чрез живота на Авраам започва да благославя всеки един, който се докосва до Авраам. Тоест, идеята на Бог ти да живееш изобилен живот не е заради теб самия. Идеята на Бог да ти даде благословение, благоспяваш живот, да имаш благословен живот, е да бъдеш канал за благословение. Изобилието е признак на благословение. Така че, ако ти нямаш изобилие или аз нямам изобилие все още, това означава, че ние не сме разбрали принципа на Божия благословен живот. И затова аз говоря. И затова искам да ви уча. Искам да ви помогна да отворя съзнанието ви, разбирането ви и да изградя убеждения върху Божието Слово. Понеже когато ви имате убеждения върху истината на Бога, истината на Бога ще ви направи свободни. Тук не става въпрос за някакво западно учение, не става въпрос за учението на някой проповедник, а става въпрос за Божието Слово. И затова ние говорим първо за разбирането, за изобилието, че е Божия идея, че е в Писанието. Изобилието е признак, че твоя живот е благословен. Бедността обратно е признак, тя е обратното на това, че ти не си в изобилие. Тя е признак на проклятие. Като един човек е беден, това означава, че в неговия живот има проклятие. Сега много важно е да разберем, че изобилието е начин на мислене, както и бедността е начин на мислене. За съжаление и в много християнска среди стои това разбиране, че Господ е към някой има любимци, т.е. Бог има любимци, а към други няма любимци. Към други не се отнася по този начин. Не. Какви са мислите на човека, такъв е и той. Това е, което казва Великия Соломон. Каквито са мислите на човека, такъв е той. Тоест, на друго място, в Новия Завет ние четем, Исус обяснява и казва, това, че ти си измил или не си измил ръцете, защото го критикуваха за това, че с мръсни ръце ядяха неговите ученици, и той казва, проблема е, че отвътре на човека излизат от мислите на сърцетото на човека, оттам, казва, си осквернява живота, си омърсява живота. И отново Исус защитава тезата на Соломон и казва, ако ти не пазиш твой вътрешен свят, ако ти не се грижиш за начин, по който мислиш, ако ти не се обучаваш да вярваш правилните неща, да имаш правилните убеждения, рано или късно твоя живот ще бъде онова, което е вътре в тебе. Така че изобилието е начин на мислене, бедността е начин на мислене. Това, което имаш отвън, е това, което си хранил вътре в себе си. Липсата е признак на бедност. Липсата е признак на бедност. И тук не говоря само за липсата в чисто финансов план. Може да има липса на приятелство, липса на привързаност, липса на взаимоотношение. Всяка една липса означава бедност. Никога не забравяй, че бедността е мислене. Бедността е вътрешно състояние.
то е, то е мислене. И начинът, по който ти мислиш, след това влияе на твоите взаимоотношения, на твоите финанси, на начинът, по който ти подхождаш в твоите избори. Или стоиш под духовното влияние на благословението, благословение на изобилие, или стоиш под духовното влияние на проклятието, проклятието на бедност. Защо? Защото благословението е духовно състояние, което произвежда изобилие, така и проклятието е духовно състояние, което произвежда бедност. Много хора казват, защо трябва да ходи на църква? Именно за това, за да можеш да поставиш ума си на място, благословението да дойде, да те завладее и да произведе изобилие. Затова ходим на църква. Затова четем Библията. За да може да променим възприятието си, да променим мисленето си. Да направим място на духовната реалност на благословие, да дойде, да ни завладее и да произведе изобилие във всяка една област. Как може да бъдеш под благословението на това изобилие? Да имаш този благословен живот на изобилие? Много важен въпрос. Това, което аз съм разбрал, е, че има един единствен начин, с който трябва да започнеш. Няма друг. Ако ти нямаш тази основа, каквото и друго да правиш, каквито и формули да си записваш, каквито и видеоматериали да гледаш, YouTube канал, проповедници, забрави. Искам да ти кажа, че това е единственият начин. И това е нашата втора точка тази вечер. А именно отдаване на почет. В Матей 6 глава 24 до 34 стих Исус Христос казва: никой не може да слугува на двама господари, защото или ще намрази единия, а ще обигне другия, или към единия ще се привърже, а другия ще презира. Не можете да слугувате на Бога и на мамона. Затова ви казвам, не се безпокойте за живота си, какво ще едете или какво ще пиете, нито за тялото си, какво ще облечете. Не е ли животът повече от храната, а тялото от облеклото? Погледнете на небесните птици, че нито сеят, нито жънат, нито житници събират, и пак небесният ви отец ги храни. Вие не сте ли много по-скъпи от тях? И кой от вас може с грижене да прибави един лакът на ръста си? И за облекло, защо се безпокоите? Разгледайте полските кремове, как растат, не се трудят нито предът, но казвам ви, че нито Соломон със всичката си слава не се е обличал като един от тях. Но ако така Бог облича полска трева, която днес е има, утре я хвърля в пеш, не ще ли много повече да облича вас, маловерци? И така не се безпокоите, не думайте какво ще едем ли, какво ще пием или какво ще облечем, защото всичко това търсят езичниците. Понеже небесният ви отец знае, че се нуждаете от всичко това, но първо търсете Неговото царство и Неговата правда и всичко това ще ви се прибави. Затова не се безпокойте за утре, защото утрешният ден ще се безпокои за себе си. Доста е на деня злото, което му се намери. Основните нужди, които са къде да живеем, с какво да се храним, какво да облечем, да имаме сигурност и защита, това е толкова естествено. И Исус казва, че езичниците, между другото, езичниците не са хора, които са атеисти. Много хора, когато четат този пасаж и мислят, че става дума за атеисти. Не, не. Езичниците са група хора, които са вярвали в божествеността, в божеството, но по неправилен начин. Имали са неправилна представа за Бог. Ето защо в първата ни точка аз говорях за правилното разбиране за изобилието. Откъде идва, защо идва, как, по какъв начин се случва. Така че езичниците, те са търсили, или хора, които са вярвали в божественото по неправилен начин, те са търсили да снабдят своите естествени нужди. Какво да обличат, какво да се хранят, как да се защитят, каква къща да имат. Добре, това не е ли толкова нормално днес? Всеки един в момента в света, около нас, в България, даже аз съм сигурен, че хора, които сте пътували на Запад, някои от вас, които са работили на Запад, вие не може да си вдигнете главата. Вие постоянно работите, прибирате се вкъща, взимате си душ, лягате да спите, отивате на работа. Така ли? Една работа, втора работа. Най-лошото нещо е си мигрант. Който не е бил мигрант, не го знае. Но нашата държава в България, място, където живеем, се получава по същия начин. Хората искат да подсигурят. И няма нищо нередно в това. Защо? Защото са езичници.
Защото те са набожни. Едните се наричат мюсюлмани, други се наричат православни, но ходят веднъж, прямо в църквата или веднъж в джамията. Но те се наричат по този начин. Религиозни, набожни. 78%, това е, или 84% беше, може би бъркам, но със сигурност е около 80% от хората, които са запитани в България дали вярват в Бога, те са казали да, аз вярвам в Бога. Така че ние имаме изключително набожно общество, което обаче няма правилно разбиране за Бога. Искат да са благословени, искат живота им да има, искат да са изобилни във всичко, но са езичници. И със своите собствени усилия те подсигуряват сигурност, те подсигуряват храна, облекло и всичко останало. Исус адресира тая ситуация, адресира този менталитет и казва: ало, не трябва да е така с вас. Вие, които вярвате в мен, не трябва да е така с вас. Благословеният живот е повече от това да имаш и да получиш. Да снабдиш онова, което се нуждаеш. Той е свързан с нещо отвъд. Той е свързан с отношението на почет. Отношението на сърцето, на гласта, на ума, позицията и убеждението, което имаш. Това е, което Исус гледаше. Какво той каза? Той каза: хей, вие искате тези неща, обаче проблема е, че вие слугувате на двама господари. Вие ходите в храма, ходите в синегогата и когато излезете, слугувате на мамона. Мамона е Бога на парите. И той казва: вие имате проблем. Вие се двоумите. Вие поставяте вашето посвещение на различно място. Той казва: не може да слугувате на Бога и на мамона. Отношението ви не може да бъде раздвоено. Каква беше главната изповед на евреите, Шма Израел, което е записано в Второзаконие 6 глава, беше: Израел, слушай Израел, Господ е един Бог. И да го обичаш с цялото сърце, с целия си ум, с цялата си сила, с цялата си душа. Това е най-важното. И когато питаха Исус, кое е всичко, от което един човек се нуждае да разбере, на което стои целият закон и цялото писание, той каза: ми това е. Да обичаш Бога на първо място. Почита прави благословението да идва и да каца върху тебе. Почита към Бога на първо място предизвиква изобилието да дойде да те съвземе. Ако ти тичаш да снабдиш твоите нужди от храна, от заслон, от облекло, от плащане на сметки, без да имаш почет към Бога и отношение на сърцето, позициониран ум, ти си на първо място, Господи. Искам ти кажа, ти по никакъв начин не се различаваш. Може да ходиш в християнския център, може да ходиш в всяка една друга църква, но ако ти нямаш почет към Бога, нещо се е сбъркало или просто никой не те е научил. Ей, затова си тази вечер тук, дано нали, да успея да ти кажа неща, които да ти помогнат. За мен най-важното нещо е да пада сърцето си в почет към Бога. Независимо дали имам повече или по-малко, независимо дали ще се облека с по-хубавата риза или с някаква дрипа, независимо дрехите ми ще са нови или стари, дали са модерни или няма, дали обувките ми ще са пробити или не. Това, което Бог гледа, е отношението на твоето сърце. Изобилието започва там. Изобилието започва с почет. Знаете ли, аз съм виждал хора, които Бог им е дал толкова много и те са проваляли. Защото е липсало отношението на сърцето. Аз съм виждал много често да се провалям също в този изпит. И затова тая вечер съм свободен да говоря. Защото съм бил освободен от това. Той казва: търси първо Неговото царство и след това Неговата правда. Неговото царство е Неговия ред. Ти не можеш да искаш Бог да те благослови по твоя начин. Ти не можеш да кажеш: искам ето по този начин. Така да го направиш. В еди кой си момент. Не прави ли за тебе това и трето, и пето, и шесто? Виж, Неговото царство е Неговото царство, не твоето царство. И той казва да търсиш Неговото царство, което означава да се съобразяваш с Неговия ред по начин, по който Той иска да направи. Причините, поради които Той ще те благослови. За те поставя Неговата праведност. Какво означава това? Нашия превод малко
изглежда, звучи, да търсиш неговата праведност в смисъл, че той е праведен и ти да живееш праведно и т.н. Но всъщност идеята тук е думата праведност на гръцки. Дефиницията за праведност е да имаш правилно стоение пред Бога. Да бъдеш позициониран пред Бога, да си в изправни взаимоотношения. Или ако ти търсиш Неговото царство, означава да приемеш начин, по който Той прави благословението и изобилието да се изливат върху тебе. Ако ти търсиш Неговата правда, означава ти да свършиш твоята част, така че Той да я приеме. Ти да свършиш правилно онова, което Той очаква от тебе. Ето защо аз изучавам тези две неща. И се опитвам да запаля във вас желанието ви да ги изучавате, ако искате да имате благословен живот. Какъв е неговия ред, за да мога да го следвам и каква е моята част, за да мога аз да изпълня. Ако аз правя тези две неща, аз започвам да развивам отношение на почет. След това се казва, не можеш да слугуваш на двама господари. Какво означава това? Проблема, който съм виждал често, е, че много хора мислят за себе си като господари, а не като настойници. Наскоро, докато карах колата си и сякаш Святия Дух ми повлия и ми даде нещо подобно, като Бог ти се доверява като син, но ти търси отчетност като слуга. Сказах, много хубаво, що го чух. Бог ти се доверява като син, защото той е баща, но ти търси отчетност като слуга. И всеки един от нас работи за някой, нали така, или е работил за някой, или някой от вас са работодатели, които хора работят за вас. Вие, които имате работници, вие очаквате вашите работници да са отчетни, нали така. Вие, които сте работници, от вас се очаква да сте отчетни и да извършвате норма или да извършвате онова, което ви е работна характеристика. Едно време нямало трудово договор, просто са били слуги. Всеки един от нас разбира какво означава да си син и дъщеря, да си дете на някой. Така че в родителството ние се доверяваме на децата, колкото повече порасват. Би трябвало. Така и Господ ни се доверява. И след малко ще разгледаме някоя история. Но това го сложете във вашия ум, че Бог гледа на вас като син и дъщеря, която да се довери и същевременно очаква от вас вие да бъдете настойници, а не собственици. Разликата между настойник и собственик е огромна. Когато ти мислиш за това, което ти е поверено като собственик, ти се чувстваш господар. Когато ти мислиш обаче като настойник на това, което Бог ти е дал, ти никога не мислиш себе си като господар. Ти мислиш за това, което Той ти е доверил, като чест и привилегия да го управляваш. И тези неща ги пише. Това е вид почет. В Притчи 3 глава 9 до 10 стих се казва следното нещо. Почитай Господа от имота си. Забележете, не се казва прави определени неща. Казва се, първо мисли за твоето отношение в сърцето. Ако там няма почет, забрави каквото да правиш като някаква формула. Има много църкви, които проповядват за изобилие, проповядват за просперитет. Те казват, ако дадеш толкова, ако дадеш от това, колко се надуват хората. Вижте, искам да ви кажа, принципите на Бога са принципи на Бога. Обаче, ако ти не ги обличеш с почет, забрави. Бог е личност. Той не е някаква машина, той не е някакъв автомат за кафе, както е там. Пуснеш един лев, получаваш кафе. Не става така. Бог гледа отношението на твоето сърце. Бог гледа отношението на твоето сърце. Има толкова примери за това, след малко ще влезем там. Така че изправи отношението на твоето сърце. Търси го на първо място. Мисли за неговото царство, неговия ред. Мисли за правдата, т.е. твоят отклик, твоята работа, твоето... Това, което се очаква от тебе. Има отношение на стойник, не на господар, не на собственик. Отношението на почет е основата на благоуспяването. Не даваме, защото почитаме, а не за да получим. Аз давам, защото почитам Бога, а не за да получа. Аз се моля да стигна до края със същото темпо, за да мога да ви зарадвам. Защото
ще схванете за какво говорим. Понеже твърде дълго имало е хора, които са не получавали. Когато даваш, трябва да очакваш. Защото това е принципа на сеенето на жението. Ами естествено, че всеки един, който се очаква. Обаче, ако не вали дъжд, какво става? А ако нещо стане, ако стане слана, какво става? Да естествено, че ти правиш твоята част, естествено, че ти сееш, естествено, че даваш семето, естествено, че натуряваш, естествено, че правиш принципа на сеенето, на култивирането, на изграждането на нивата и т.н. Естествено. Обаче това, което прави слънцето да грее и дъжда да вали, е почита на твоето сърце, а не просто принципа. И аз искам този дом, ние да бъдем влюбени в нашия баща, да обичаме Исус Христос и да знаем, че не е просто формула. Нашето християнство не е просто формула, а е взаимоотношение. Взаимоотношение на близост, на нежност, на искренност, на отдареност, на премота, на уязвимост. На изповядване, да признаеш неща, да паднеш, да станеш. И в това е почет. Да се учиш, да обичаш Бога с цялото сърце, да го почиташ. Така че аз почитам Бога. Давам, като почитам, а не просто да получа. Малахия, вижте, първа глава започва, защото много често казват, нека да прочетем сега втора, трета глава и там си говори за десятъка и ако не даваш, нали ти си проклет. Естествено, че това е принцип. Ние не може да го изтрим, не може да го изкараме от Библията. Естествено, че е там. Естествено, че когато не даваш десятъка си, то си го пише, някакво го повтарям. Обаче вижте как почва тая глава. Вижте как започва цялата книга. Цялата книга не започва с трета глава на Малахия, започва с първа глава на Малахия. Не започва с втора и трета глава на Малахия. Втора и трета глава са, къде? Започва с първа глава на Малахия. Защото цялата книга по Малахия ти не можеш да изключиш. Да вземеш един стих и да го изключиш. Трябва да гледаш контекстуално сърцето на Бога, който пише чрез пророка. И там се казва 6 и 8 стих на първа глава. Казва, син почита баща си. Чуйте сърцето на Бог. Бог е тук с цялото сърце. Аз днеска, когато четях отново този пасаж, просто се насълзих. Защото хората не разбират смисъла на това да партнира с Бога в финансите си. И оттам всичко куца. Но аз ви говоря за почет сега, крайна сметка. Казва, син почита баща си и казва, слуга господаря си. Чуйте сърцето на Бога. Ако прочие съм аз баща, къде е почита ви към мен? И ако казва, аз съм господар, ясно е, че той е такъв и ясно е, че те така го наричат. Защото той казва, ако е така, както вие ме наричате, къде е почита ми към мене? Казва, ако аз съм вашия господар, къде е страха ви от мене? Казва Господ на силите на вас, свещеници, които презирате името ми. Но казвате, защо говориш така, префразирам, защо сега говориш така и нараняваш ти, Господи, като с какво показахме презрение към името ти? Що така малко, много неприятно стана, като го каза. И той каза ми, защото принасете, виждате ли, думата е принасете, т.е. давате, слагате пред моите очи, по-надолу в 8 стих отново, принасете сляпо животно. И казва, не било лошо. Айде сега отиди и го принеси това на началника си, да видим дали той ще е щастлив, като му го донесеш. Виждате ли сърцето на Бога? Той слиза на нашето ниво и говори на нашия език. И казва, хубаво ме наричате, отче, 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 отче. Даже една песен може да направим тук. Се, отче, се, отче, се, отче. Молим се, молим се. Господи, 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 Господи. Направо сме му напълнили ушите с това, Господи, а? Или в името на Исус, в името на Исус. Това е като картечница. Врррррм, в името на Исус, врррррм, в името на Исус. За всяко нещо. Кръвта на Господа, кръвта на Исус. Като някаква формула. Като мантра. И той стои и си казва, майко, защо? Защото това са едни думи, едни формули, заучени, папагалски. Всички от нас сме преживявали любов. Всички ние тук сме преживявали влюбване. И сме усещали съкровенността на думите, когато сме споделяли тая любов с любимия човек. И когато се е случвало това, хубавото нещо, нали? Представи си
Това е което прави разликата. Между плям, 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 много си красива, плям, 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 много хуй очи, плям, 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 какво ще правиш тази вечер, плям, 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 това е моят телефонен номер, пля, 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 искаш ли да те изпратя, пля, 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 мога ли да вляза? Ало, разбираме го, нали? Мега разлика. Е това е което прави разликата. Това е което прави разликата. Защо си мислим, че Бог, който е личност, е някой, който ще ни слуша? Пля, пля, плям, плям, плям. Как си, бе? Плям, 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 плям. Може ли да обърнеш малко внимание? Плям, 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 плям. Тука малко с проблеми с паричите. Плям, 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 плям. Боли ма гърба. Плям, плям, плям. Мъжа ми, я гледай го прави малко. Плям, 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 плям. В името на Исус. Казва, той знае, преди казва още да го помолите. Той казва, е снабдил вашите нужди преди още да го искате. Казва, не бъдете като езичниците, развийте сърце на почет. Ако казвате, че аз съм ваш Господ, къде е респекта ви? Ако казвате, че аз съм ваш баща, къде е почета ви? Преди да направите каквото да било, преди да отиде да принесете каквото да било, да искате каквото да било, да очаквате вашето семе, което давате в църквата да произведе благословение, първото нещо е, проверете вашето сърце. Дали ме почита? Защото почита е най-важното нещо. Почиташ на Бога на първо място с имота си като баща, който ти се е доверил, и като господар, който един ден ще ти търси отчетност. За мен е семпло. Почитам Бог като баща, който ми се е доверил. Аз излязах от Добрич и нямах нищо. При 20-колко години. Бог ми подари 4 прекрасни деца. Преминал съм през огън и вода, обаче аз съм пълен с почет към Бога. Пълен с почет към Бога. И това е най-важното нещо. Най-важното нещо, за да можеш да имаш благословен живот, да имаш живот на изобилие. Третото нещо тая вечер. Говорихме първо за разбирането ни за изобилието, че е Божията воля. Второто говорихме, че почета е ключа към благословен живот. И сега трето нещо, за което ще говоря, ще дръста на твоята вяра. Бог вече ни е обещал своята грижа към нас. Ето защо ще дръста ни е израз на вяра в това, че Той вече се е погрижил. Знаете ли кои хора не дават? Тези хора, които не са сигурни в това, че ще имат отново. Хората, които не дават, хората, които не са щедри, те пазят, защото не са сигурни и не вярват, че утре отново ще имат. Хората, които вярват, че Бог е снабдил днес, те са щедри днес, защото вярват, че Бог ще снабди и утре. Какво каза Исус? Казва, не бъдете като езичниците, които се притесняват. Оставете деня да се притеснява сам за себе си. Толкова му е злото в този ден. Но вие не влизайте в този филм. Вие не влизайте в този филм. Не се безпокойте. Най-прахосаното време в човешкия живот е времето, в което ти се притесняваш и се безпокоиш. Това е най-прахосаното време. Знаете ли защо? Защото ти с това нищо не можеш да промениш. Нищо. Ти само отделяш време, в което да се безпокоиш и да се притесняваш. Но докато се притесняваш и се безпокоиш един час, първо кръвното ти се дига. Не можеш да спиш. Ставаш изнервен, скарваш се с жена си. Отиваш кисел на работа. Не можеш да свършиш както трябва всичко. Отношението ти заразява. Настройва хората. Така че безпокойството и притеснението, това състояние, в което ти разчиташ на себе си, предизвиква повече проблеми, отколкото можеш да си представиш. Ето защо аз говоря за щедростта на вярата. Ти не можеш да бъдеш щедър, ако не вярваш, че Бог се грижи всеки ден за теб. Няма как да бъдеш. Защото твоята вяра е която дава. Твоята вяра.
Как е възможно, ако ти днес имаш 100 лева в твоя джоб и Бог ти каже да дадеш тези 100 лева и ти нямаш никакви други пари, как можеш да ги дадеш, ако не вярваш, че Бог ще се погрижи в следващите минути или в следващия ден по свръхестествен начин за теб да снабди тези пари? Единственото, което прави разликата, е доверието и вярата в Бога. Нищо друго. Така че щедростта е плод на твоята вяра в добрината на Бог, в грижата на Бог, в това, че Той вече е обещал, че ще стъпди. В Йоан 12 глава, от 1 до 6 стих, интересна история относно щедростта. Там се говори за една жена, която се казва Мария. 6 дни преди Пасхата Исус дойде в Витания, където беше Лазар, когато той възкреси от мъртвите. Лазар е брат на Мария. Там му направиха вечеря и Марта прислужваше. Марта и Мария, сестри, брат им възкръснал, велико чудо. Лазар, казва, беше един от тези, които седяха на трапезата. Каква гледка. Тогава Мария взе 1 литър миро от чист и скъпоценен нард, помаза нозете на Исус, изкосата си отри нозете му и къщата се изпълни с благоухание от мирото. А един от учениците му, Юда Искариотски, който щеше да го предаде, рече: защо не се продаде това миро за 300 динария, за да се раздадат на сиромасите? А това рече не защото го беше грижа за сиромасите, а защото беше крадец и като държеше касата, взимаше от това, което пускаха в нея. Юда искаше да вземе това, което тя изля, по един екстравагантен начин, в нозете на Исус, и да го продаде. Той пресметна, че сумата, която може да вземе за това скъпоценно миро, беше 300 динария, което динария, един динар, идва от думата, че един динар е бил необходим, за да снабди твоите ежедневни нужди. Така че 300 динара означава едногодишна заплата. Сега аз не знам вие колко получавате, но представете ли си да отидеш и да дадеш, да дариш в църквата 5000, 7000, 10 000, 12 000, 15 000 лева неделя вечер. Нали? Това е, което тя направи. Това беше екстравагантно дарение. Това не беше просто дарение от 20 или 50 лева. А това беше вау дарение, което изпълни цялата църква, цялото място, Сухани. И той каза: ей, това можехме да спечелим пари, бе, човек. 15 000, знаеш колко пара е това. Врага на щедростта. Кой е врага на щедростта? Врага на щедростта е твой егоизъм. Има един любим филм, е В търсене на Немо ли се казваше? Как се казваше това? Филмче. Да? Немо. И там има много, много интересен момент, в който има едни чайки, които в един момент казват: мой, мой, мой! Сеща ли си го този момент? Мой, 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 мой! Защо? Защото искат да го лапнат, да го издат. Ето това сме ние хората. Ние сме като тези чайки гларуси. Говорим: мой, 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 мой! За вас, кои сте имали деца, аз съм имал 4. И докато са малки, знаете ли какво се случва? В един момент ти влизаш в стаята и казва: това е моето, това е моето, това е моето, не е моето! И го дърпа. Моето е, моето е, моето е. Те се борят за едно нещо, което могат да си разделят по някакъв начин. И накрая с отивам и казвам: дай го това на сестра си! Ма това е моето! Дай го на сестра си! Нещо там изреждам, знам ли? Защото не ме интересува на кого е. Бог не го интересува дали ти мислиш, че нещо е твое. Защото Той ти го е дал. Но това е нашия голям проблем. Нашия голям проблем е, че ние ставаме собственици на това, което Бог ни е дал. И то става наше. Става мое.
Бог даде възможност на Юда да премине през изпита на себичността. Знаете ли, още в самото начало, когато той започва служението, казва: един от вас е дял, един от вас е предател. Исус Христос знаеше, че Юда ще го предаде още от самото начало. Тогава защо Исус Христос му повери финансите? Именно защото той се надяваше Юда да мине през изпита на егоизма и на себето. Ето това, което се случва всеки ден с нашите пари в джоба ни. Бог ни се е доверил с една определена сума, с която ние да живеем всеки ден. И ако ние нямаме това отношение като Мария, да отидем и да сложим това, което имаме, и то да бъде уханна миризма пред Него, ние ще бъдем като Юда. Ние ще сме готови да го продадем, не защото се вълнуваме за сиромасите, някакви благородни каузи, а защото искаме да го използваме за себе си. Да стане наше. Бог ни дава да разполагаме с Негото доверие. Той ни дава неща. И иска да види по какъв начин ние ще разполагаме с това, което Той ни дава. Много от нас, ако сега ви запитам, вие някога крали ли сте от дарението в църквата? Това за вас е скандално, ако ви го задам този въпрос лично. Нали така? Ще се обидите. Ще кажете, как е възможно, пастире? Така ли не ми вярваш? Да дойда прямо при Алекс. Да каже, Алекс, ти така пипал ли си от дарението? Или при Ванката, да каже. Ванка е така, като минава дарението. Лява ръка, десен джоб, нещо. Правил ли си? Направо ще се втрещят. Ще кажат, пастора нещо е пил. Всеки един от вас ще се обиде, ако дойде при вас и ви кажа, дали сте пипали. Защото изглежда като, че ли когато дарението е дадено, акта на това да вземеш от дарението е големия проблем. Чакай малко сега. А какво ако Бог очаква от теб да даваш, а ти не даваш, което Той очаква от теб? Това как ти би го нарекал? Пак няма да спим тая вечер. За нас е много лесно. О, това е абсурд. Как можа да ми зададеш този въпрос? Да бъркам аз дарението. Като ние всеки месец бъркаме от дарението, което Той очаква да дадем. Ние често съдим Юда. Но никога не забравяй, че най-големия враг на твоята щедрост е твой егоизъм. Нещо, което Бог те нуди и те учи да даваш и да бъдеш щедър и ти не го правиш, е същото като да взимаш от касата, както Юда го правиш. Защото това, което той те нуди да даваш, му принадлежи на него. Няма да отивам до там, за там, защото това не е моята тема тая вече. Но случайно да сте чували за нещо, което Бог казва, че е негово в Библията. Защото ние казваме, мое, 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 но той казва за едно нещо, че е него. Той казва, че злато и среброто правилно, но също така той казва, десятъка е мое. И затова в Малахия 3 глава той казва, що ме крадеш? Що взимаш от моето? По същия начин, ние сме нудени от Святия Дух да даваме, да сме щедри и не го правим. Защо? Защото още не сме минали теста на егоизма си и на себичността си, както Юда. Имах тези мисли. Кое даване е даване без стойност? Защото ти можеш да дадеш по най-невероятния начин. Например, Давид даде 21 милиарда долара. Когато трябваше да бъде построен Божия дом, парите и богатствата, които той даде, се равняват на 21 милиарда долара. Това е екстравагантно даване, а?
Даже не можеш да го наречеш като 300 динара, едногодишна заплата. И до ден днешен тези пари, само като се замислиш, великият дом на Бога, още стои и хора го очакват да бъде построен отново. Първият, който инвестира и го направи, беше Давид, 21 милиарда. Тази жена дали те 300, това миро за 300 динара, едногодишна заплата. И знаете ли кое е най-интересното? Че в Библията се казва, че това ще се помни до края на света. Това е страшно даване. Такова даване, че да те запомни целия свят. Интересно, нали? Честно ви кажа, аз давам много, обаче още не знам къде ме помнят. Не знам. Поне никъде не ме помнят. Не са ме написали някъде. Ама тая жена даде едногодишна заплата и в Библията я написаха. И сега всеки я чете. И я помни. А сеща ли се за едно друго даване? Едно друго даване на една възрастна жена, която отиде и даде две лепти. Сеща ли се за това? Значи има такива давания, които са впечатляващи. Толкова беше впечатлен Исус, че каза: Хей, момчета, елате тук, елате. Гледайте сега тук, гледайте. И тя, старицата, отиде и сложи 2 стотинки. Точно това са две лепти. 2 стотинки. Исус каза: тази жена даде повече от всички. Тази жена даде повече от всички. Така че, вижте, има давания, които са впечатляващи. Обаче, кое е даването, което не може да бъде сравнено с никакво друго даване? Искате ли да знаете? Кое е онова даване, което ти можеш да направиш? Не говоря за Исус Христос. Кое е онова даване, което ти можеш да направиш, което ще е повече от жената с двете лепти, което ще е повече от Давид, което ще е повече от жената, която изля мирото? Интересно ли те? Добре, няма. Що не ти е интересно, няма ти кажа. Само клатите глава и чакайте да кажа. Второ Коринтяни 8 глава 5 стих казва кое е това даване. Всичко е в Библията. Само да имаш очи да го видиш. Там се говори за една църква, македонска църква, която е българската църква. И там се говори за тая църква, че тя толкова умоляваше да даде, толкова искаше да даде, да участва в даването. И тя даде, казва и даде отвъд силата си. Даже Павел ни казва каква сума, защото това не е било важно. Защо? Защото тя даде нещо, което нямаше стойност, което не може да сравнява с нищо. И вижте как звучи това нещо. И те не само дадоха, както се надявахме, но казва, първо предадоха себе си на Господа. Чуйме внимателно кое е даването, което бие всички други давания. Даването на себе си. Когато ти предадеш себе си, когато ти дариш себе си в Бога, това е даването, което е над всяко друго даване. 21 милиарда, не знам си какво, трето, пето, шесто. Да дадеш себе си в Бога, да посветиш себе си в Бога е най-голямото даване. Свързано е с отношението на сърцето ти. Как разбираме това? Ами то е писано, защото където е съкровището ти, там ще бъде и сърцето ти. Когато ти дадеш себе си на Бога, когато започнеш да го почиташ, о, знаеш ли, повече не ме интересува колко даваш. Не искам да знам. Знаеш ли? Защото всяка една стотинка, дали ще е 2 лепта или 21 милиарда, те са точно това, което Бог очаква от те. Елементарно, Уотсън! А хората сега, о, 5 лева да дам, 10 лева да дам. А? 20 лева да дам, 100 лева. Ай, 100 лева дам. Си мислим, че сумата значи за него нещо. Не значи нищо сумата. Нищо не значи финикийския знак. Онова, което значи, е почита отношението в твоето сърце. И когато предадеш себе си, тогава твоето сърце е в Бога. И тогава съкровището, ние виждам по съкровището, че всичко е наред. Ето защо в нашия дом, християнския център, ние много рядко говорим от този амвон за пари. Може би в годината говорим 2 или 3 служби. Ако сте ме чули, аз ви уча за тези неща и не ви уча за колко да дадете и колко много да дадете, ви уча как да давате.
Правилно ли е това? Защото това е между вас и Бога. Завършвам със следното нещо. С наградата на твоята щедрост. Защото има награда. Защо Мария даде? Защо тя изле това миро? Защото беше благодарна. Ако твоя баща страда от нелечима болест и Исус изцели тая болест, ти ще бъдеш ли благодарен? Еми, нейният брат беше мъртъв 4 дена. И Исус го възкреси. Е, как Мария нямаше да бъде благодарна? Така че щедростта идва от хора, които са благодарни. Когато видиш щедри хора, ти разбираш, че тези хора почитат Бога и са му благодарни. Когато видиш стиснати хора, те не са разбрали нищо от щедростта, която Бог е направил на кръста за тях, те са неблагодарни, те са стиснати. Но щедрите хора са благодарни към Бога. И поради това нейната история ще се споменава. Сега в Евреи, 11 глава 6 стих се казва, че без вяра не е възможно да се угоди на Бога и при малко говорихме за тая вяра, нали така? Но също така, продължава този стих, казва, защото който дохожда при Бога, трябва да вярва, че има Бог. И сега забележете, и че Той, т.е. Бог, възнаграждава тези, които го търсят. Щедростта ни е, защото ние вярваме в това, че Бог се грижи за нас. Но сега забележете, Бог е този, който възнаграждава, или Бог дава награда за този, който е щедър. Думата възнаграждава в този текст е уникална. Защо е уникална? Защото я има веднъж и единствено написана в Новия Завет тази дума възнаграждава. И тя означава следното нещо. Тя означава, представи си, примерно, че ти намираш портфел с надарен човек и в този портфел има 50 лева. Ти отиваш и връщаш този портфел на този човек с 50 лева. И този човек е толкова щастлив, защото документи са му там, цялата му информация, кредитни карти и естествено кеша. И ти му ги връщаш. И този човек е толкова щастлив. И той в знак на благодарност обикновенно би трябвало да ти даде някакви пари, нали така? И нашето очакване е, че ако 50 лева са били вътре в този портфел, по всяка вероятност този човек ще даде 50 лева. Защото за него е по-важно, че документацията му е там, карти и т.н. Примерно. Той ще те възнагради с 50 лева. Или това е възнаграждение, което е закономерно. Но тая дума не говори за закономерно възнаграждение. Тая дума е различна дума и тя говори за екстравагантно възнаграждение. Тоест, ти намираш този портфел, връщаш го с 50 лева и собственика на този портфел не ти дава 50 лева, а ти дава 5000 лева. Тоест, той ти дава повече отвъд това, което ти дори се осмеляваш да повярваш, че е възможно. Виждате ли, когато ти освободиш този дух на щедрост, когато ти освободиш тази вяра, че Бог се грижи и започнеш да си благодарен, като си щедър, почиташ Бога, нещо се случва. Бог никога не ти остава длъжник. Той те изненадва отвъд това, което ти можеш да очакваш. О, искам да ти кажа, ти ще отидеш, ще направиш някакво екстравагантно даване. Отиваш и даваш повече от това, което даже си се осмилявал някога да го направи. 100 лева или 200 лева, няма значение. Сееш тая църква. Правиш го с отношение на почет, с благодарност, с поклонение. И знаеш ли, ти си мислиш, че Господ ще ти даде нещо си там, което ти си вярвал. Бог идва и направо те зашеметява. Не знам за вас, но аз съм имал такива случаи. Аз съм правил много малко в това, което е моята сила на вярата и способността ми да съм щедър. И Бог ме е заливал с това, че аз съм се осмелял да давам. Защото тая дума означава точно това. Че Бог те възнаграждава отвъд това, което са твоите най-смели очаквания. Отвъд това, което ти смяташ за справедливо. Ето защо аз няма да ви уча на 30, 60 и 100 кратно, защото нали, така говорят много мои колеги. Не казвам нищо нередно, ако това им е вярата, толкова ще получат. Аз ви говоря за това, че Бог ще ви възнагради
с умножителен коефициент. Не просто 360 кратно, а много повече от това. Много повече от това. Бог те възнаграждава отвъд това, което мислиш. И това е историята, която аз искам да видя в моя живот. Аз искам да имам такава награда. И историята е в Деяния 10 глава, 1 и 2 стих. И чуйте за кого иде реч. Там се говори за един езичник. Неговото име е Корнили. Чували ли сте за него? Всъщност много не се говори за него. Само там. Но се казва достатъчно. И знаете ли какво се казва? Казваше, имаше в Кесария един човек на име Корнили. Той беше стотник, т.е. той беше военен, беше капитан някакъв. Имаше 100 човека под него, така наречения италийски полк. Езичник, грешник. Той казва обаче, беше благочестив и се боеше от Бога. Нали, говоря за грешник в очите на евреите. Той беше благочестив и се боеше от Бога с целия си дом. Раздаваше много милостини на людите и непрестанно се молеше на Бога. Как така? Защо очите на Бога се спряха точно на този човек по цялата планета Земя? И Бог избра да посети точно този човек и да благослови целия свят през и чрез него. Целия свят. Искам да ви кажа, че ние, българите и всички други народности, сме благословени, защото този човек правеше това, което правеше. За вас, които сте отскоро във вярата, вие се чуете. Как така? Които не сте чели толкова Библията контекстално, се чуете. Защо пък? Ами много просто. Защото Святия Дух и силата на Бога дойде в деня на Петдесетница, втора глава на Деяния на апостолите, само към евреите. Само евреите преживяха силата на Святия Дух. Докато езичниците бяха далеко, те нямаха никакъв достъп до спасението, нямаха никакво откровение, че трябва да участват в спасението. Т.е. само евреите са спасени, само Исус е Господ на евреите, всички останали народи, чао, амиго, няма. Его Корнили, италянец, римлянин там, от италийски полк някакъв. Обаче отишъл, служи в Израел и среща Бога на евреите, но той не може да бъде евреен. И казва, аз въпреки това ще давам. Въпреки това ще се моля на този Бог. И Бог го поглежда и казва, е, точно чрез тебе сега, аз ще възнаградя заради твоето даване, заради твоята щедрост. Ще излея Святия Дух в твоя дом. И не знаем историята. Петър вижда видение, Корнилий вижда видение, ангел от Господа слиза и му казва, извикай Петър, той стои и се моли, Петър отива в неговата къща, докато Петър апостола проповядва в неговия дом, в неговата къща, Святия Дух слиза и оттам вече целия свят. Близо 1 милиард човека в момента са кръстени в Святия Дух и говорят в дарбите на Святия Дух небесни езици. Всичко започва в Корнилиевия дом. Как започна всичко? Чрез даване. Защото казва, Бог си спомни неговите милостини. Когато ангела дойде при него, му каза, Корнили, и той погледна и каза, опа, какво става тука? Каза, Бог си спомни за твоите добри дела и за твоето даване. Затова ме изпрати при тебе да ти кажа, еди къде си има един човек, отиди и го извикай. Кое накара Бог да отиде при Корнили? Неговата щедрост. Корнили въобще не осъзнаваше, като дава милостиня, че Бог ще го възнагради отвъд това, което той очаква. Искам да ти кажа, когато ти даваш в този дом, когато ти вярваш във видението в този дом, когато си благословение за хората около тебе, имаш почет, Бог ще те изненада. Бог ще те изненада. Не се ограничавай само в някакви закономерности. Думата възнаграждение е отвъд закономерното очакване. Бог ще те възнагради повече и отвъд това, което са най-смелите ти мечти. Така че практикувай щедрост, защото това е начина да бъдеш благословен. Амин. Нека наведем глави и нека се молим, защото тая вечер съм сигурен, че има хора, които искат това слово да се случи в живота им.
Боже, благодаря, че ми дай способност да изразя тая материя. И аз те моля, Господи, тая вечер, както хората, които са на това място, така и онези, които ни гледат, моля те, Господи, да хванат духа на Словото, а не просто буквата. Моля те, Господи, тези думи да оживотворят духа им, сърцето им, да запалят, Господи, душата им. И аз се моля тая вечер, Твоето присъствие, скъпи Святи Дух, да завладее всеки един с очакване, да завладее всеки един с вълнение, да завладее всеки един с желание, да види Твоята добра ръка върху неговия живот, да се разширява. И аз се моля точно сега, където да си в Твоя живот, през каквото да преминаваш, в Твоя бизнес, в Твоята кариера, нека добрата ръка на Господа дойде точно сега върху тебе. И нека всяко едно заплашване, всяко едно безпокойство, всяко едно притеснение, което Сатана се опитва да завладее твой ум, с което Сатана се опитва да те стегне като в менгеме, точно сега нека да бъде разчупено, нека да бъде разрушено. Безпокойство да изчезне, безпокойство да напусне. Нека всяко едно чувство на несигурност да напусне точно сега. Аз се моля в името на Исус. Притеснение, безпокойство да напусне. В името на Исус. В името на Исус. Аз се моля за духа на вяра да почива върху тебе. Вяра в твоя добър баща. Вяра в Бог, който се грижи. Вяра в Бог, който вече е снабдил. Вяра в любовта му. Искам ти кажа, че Бог е любов и те обича. Искам ти кажа, че Бог е добър. Бог е добър и те обича. И поради това, че Той е добър и те обича, ти си Негов син, Негова дъщеря. Искам ти кажа, че Той вече е промислил и Той те е благословил с всичко необходимо за живота. Той е приготвено. Неговите складове са пълни. И всичко е там за теб. Единственото, което трябва да направиш, е просто да повярваш в Неговата добрина и в Неговата грижа и в Неговото снабдяване, в Неговия промисъл. Повярвай. Повярвай в любовта на Твоя Бог. Повярвай в Твоя Татко. Повярвай. Повярвай. Исус казва, защо се безпокоите, маловерци? Вижте кремовете, вижте как ги облича Господ, вижте птичките, вижте как ги храни. Не сте ли вие по-скъпи? Искам ти кажа, че ти си много по-скъп от творението около теб. Ти си Негов син и Негова дъщеря. Ти си толкова скъп, че Той плати цена. Той плати на кръста, за да може всичко да бъде снабдено. Единственото, което тая вечер можеш да направиш, е просто да повярваш, че Той се грижи за теб. Той се грижи за теб. Кажи му, Господи, тая вечер аз избирам да те почитам. Просто му го кажи тая вечер. Аз избирам моето сърце да ти принадлежи. Помоли го и му кажи, Господи, научи ме да бъда настойник, а не господар. Господи, научи ме да бъда настойник на притежанията си, на времето си, на приятелствата, на парите, на енергията, която ми даваш, на дните в живота ми. Научи ме да бъда настойник, а не просто собственик, господар. Искам, Господи, да живея. Говори му тези думи, повтаря ги, ако трябва. Искам да живея живот на почет към Тебе. Моето сърце Ти ме принадлежи, Господи. Боже, тая вечер не искам да Те впечатля с каквото да било, нито с дарението. Защото Ти не гледаш на 21 милиарда или на 2 лепти, ти гледаш на отношението на моето сърце. И аз Ти давам онова даване, което няма стойност. Аз Ти давам себе си, Господи. Аз Ти давам себе си отново. И ако Ти си на това място и през годините, може би ли месеци, се отдалечил от него, искам да ти кажа, че Господ те прегръща тази вече. Господ те прегръща и ти дава ново начало. И виждам една река точно сега, която да отмиваш лаката. Виждам река, която да отмиваш лаката. Виждам река, която да отмива буклуци в живота на някой от вас. Отмива, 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 отмива. Отмива, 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 точно сега, точно сега, точно сега, точно сега, точно сега, точно сега, точно сега. Отмива в името на Божия Син. Отмива точно сега. Боже, аз те моля да възнаградиш нашия дом. Да възнаградиш нашия дом, защото този дом е щедър дом. Да възнаградиш всеки един, който е щедър в този дом. Благодаря ти, Господи, за това, че ти ще ни изненадаш. Не само с
Не само по празниците, Господи, не само покрай Рождество, Ти ще ни изненадаш. Той е сезон на живота ни. Има разширяване, което идва. Има разширяване, което идва. Искам ти кажа, че има разширяване, което идва. Има разширяване, повярвай го. Има разширяване в твоя живот. Има разширяване, има разширяване, има разширяване, има разширяване, има разширяване. Има увеличение, има увеличение, има увеличение. Просто приеми чрез вяра. Помазанието на Господа е тук, за да съсипва делата на дявола. Има добри новини за тебе. Духа на бедност няма да бъде върху твоя живот. Духа на недоимък няма да бъде върху твоя живот. Духа на липса няма да бъде върху твоя живот. Чуй ме, тази вечер Господ говори чрез мене. Благословията върху тебе ще те завладее. Ти ще бягаш и тя ще тича след тебе. О, точно това е, което еврей казва. Божията благословия ще дойде и ти ще тичаш, защото няма място къде да побираш и тя ще те гони, за да те завладее. Това е, което еврейският текст казва. О, Бог толкова силно ще тича, за да те даде. О, казва, когато ти даваш в Божия дом, Бог ще излее небесните отвори и ще навали върху тебе благословия така, защото няма къде да ги побереш. Ще имаш проблем с изобилието. Ще имаш проблем с изобилието. О, единственият проблем, който ти би искал е да имаш проблем с изобилието. И тогава ти ще имаш отговор как да се справиш с този проблем. И най-добрият отговор как да се справиш с проблема на изобилието е когато даваш, когато си щедър, когато раздаваш. Защото точно това, което Бог каза на Авраам, аз ще те благословя до толкова, че да приливаш. Аз ще те благословя до толкова, че да приливаш, да може чрез тебе да бъдеш благословение за нации. И това, което каза Бог и на Давид, каза, чашата ми, чашата ми прилива, каза Давид, чашата ми прилива, аз те благославям с благословията на Бога точно сега. Боже, аз ти моля този дом да вярва, всеки един, който е на заплата, всеки един, който получава заплата, за най-малко 30% увеличение. Аз се моля, Господи, за увеличаване на заплащането на всеки един човек, който е член в този дом, който е детенът на самия Тебе, Господи, като баща. Аз те моля, Господи, издигни го на вяра, да вярва в 30%, най-малко 30% увеличаване на своето заплащане. Господи, аз те моля за бизнеси на това място. Аз те моля за бизнесмени, за предприемачи. Аз те моля за хора, които са на свободна професия. Аз те моля, Господи, да бъдат толкова заети, толкова заети, толкова заети, че да имат нужда да наемат на хора, да имат нужда да наемат хора, да имат нужда да наемат хора, да имат нужда да наемат хора. Изобилие, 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 изобилие. Господи, благодаря ти, че тая църква ще бъде даваща църква. Благодаря ти, Господи, че всеки един в този дом ще бъде богат, богат, който да дава в щедрост. И тая църква ще може да задвижва проекти, да задвижва инициативи, да задвижва всичко, Господи, което повлияе това общество и влияе на масите, влияе на хиляди. Благодаря ти в името на Исус Христос, че никой не може да спре твоята църква, която е покорна на твоето даване, Господи, на даването в твоето царство. Благославям този дом. Божието помазание е толкова осезаемо, докато говоря. Искам ти кажа, просто приеми това помазание, приеми това помазание, приеми тези думи на благословия, повярвай ги в личен план, повярвай ги за тебе самия. О, да, да, идва отговор, идват отговори, идват отговори, идват отговори, идва отговори, идват отговори, идват отговори. Виждам ангели на Бога, които започват да донасят, да донасят, да донасят, да донасят. Кажи, ето ме, Господи. Кажи, ето ме, Господи. Благослови ме, Господи, разшири ме, Господи, използваме, Господи, нека бъда Твой слуга, настойник на Твоето изобилие. В името на Исус. Амин. Да, Господи, благодаря ти. Нека почетеме Господа с нашите финанси. Ако ти за първи път сред нас или отскоро, искам ти кажа, не си длъжен да даваш и стотинка в този дом. Не си тук, за да ти вземем парите. Искаме да те благословим с нашата вяра в Господ Исус Христос. Така че имаме тая традиция и даваме възможност на всеки един, който иска да участва в дарението, да го прави. Но ако ти не искаш да го правиш, не се чувствай длъжен, защото в крайна сметка трябва да имаш убеждение. Не искаме никой тук да дава, защото просто другите дават. И защото трябва, защото това няма полза. Но когато имаш убеждение и сърце, това тогава го прави. Прави го по начин, по който тая жена го направи с двете лепти или го направи Давид с 21 милиарда. Няма никакво значение. Отношението на твоето сърце е важно. Така че разпоредителите може да пуснат дарението и в следващото няколко минути ще имаме това време. И след това ще искам да се моля. Искам да се моля за определени хора. Заповядайте.
ти, Господи, за Твоите чудеса, които вършиш точно сега. Чудеса на благословение, чудеса на изобилие, чудеса на умножаване, чудеса. Искам да ви кажа, че този сезон ще е сезон на чудеса. През целия този декември месец, искам да ви кажа, че даването, което ще се случи в тая църква, ще бъде най-голямото даване. Аз съм сигурен, макар че пастор Ники ги следи тези неща, той ще ми даде информация после. Аз съм сигурен, че през този сезон тая църква, християнският център ще даде повече отвъд всеки един друг месец, който сме давали. Искам да ви кажа нещо. Начинът, по който ще свършим в даването тая година, ще определи начинът, по който следващата цяла година ще бъде. Така че искам да ви насърча, четете нещата всеки ден. Четете нещата всеки ден, които постваме в групата, екипа, който е медийния екип, Ирина и Илина ползват, постват неща, които са в програмата Благословен живот, или ги получавате на имейл, четете ги, изучавайте ги, развивайте вяра и когато идвате тук в неделя, практикувайте това, което сте чули. Искам да ви обещая нещо, защото аз съм Божий човек, аз съм пророк на Бога. Библията казва, слушайте пророците и ще благоуспявате. Това е, което Библията казва. Аз ви гарантирам. Има хора, които преди време пророкувах за някои неща и в тяхния живот, понеже го хванаха с вяра, започнаха се случват чудеса. Така ли? В финансовата област. Всичко е въпрос на вяра. Ти можеш да пропуснеш Божието Слово, пророческото Слово на Бога за твоя живот, защото просто го смяташ за... хубаво го каза, пастъра, браво на него, следващата неделя пак ждо. Не, чуй ме внимателно. Начинът, по който даваш този месец. Добре, нека да го кажа. Църквата няма нужда от твоите пари. Чуй ме внимателно. Тук са презвитерите и ще ти го кажа това нещо. Църквата няма нужда от твоите пари. Ние сме в много добро състояние, затова правим социални програми, затова се развиваме, затова правим концерти. Слава на Бога, нали така? Ние сме добре, защото сме ви научили добре. Църквата е добре, няма никакви дългове. Така че това, което ви казваме, не защото имаме нужда от пари. Това, което ви уча, това, което ви говоря, това, което ви пророкувам, касае единствено и само тебе. Ало! Искам да благоуспяваш, искам да видя ръката на Бога върху твоя живот. Искам да те видя в изобилие, искам да видя това, което Божието Слово казва да се случва в твоя живот. И ти пророкувам за това, че този месец твоето даване ще причини мощен пробив в следващата година. Бог ми говори да почна тая програма, тая седмица и следващата седмица, това са 15 дена. За да може да имаш вяра, с която да даваш през целия декември. И сега ти заявявам на всеки един, който ни гледа, че даването, което вие ще дадете декември месец пред Бога, посветено, затова ви уча и днес, ще повлияе на вашите бизнеси, ще повлияе на вашата кариера в цялата следваща година. 2019 година финансово ще бъде белязана от този месец. Чухте ли какво говори Божия човек? Защото аз не говоря от себе си, аз говоря в името на Исус Христос, понеже ми е дал да разбирам сезони и да чувам гласа му. Аз съм чул за мен, аз знам този месец какво трябва да направя, така че не си мислете, че аз съм вън от това. Ще ви бия всичките в даване. Да, ще ви бия. Винаги съм го правил. Така че очаквам някой да ме бие много скоро. Защото когато Бог говори, Той е сериозен. Амин? Бог говори, Той е сериозен. Халелуя! Добре, нека се изправим и нека се молим. Не сме свършили, моля ви. Не бързайте да излизате. Защото искам да почетем Святия Дух. Той има още работа да върши. Халелуя, Господи! Благодаря ти, Татко, за Твоето пророческо слово. Благодаря ти, Господи, за Твоето дело. Благодаря ти за това, че Ти си Бог, който извършваш чудеса. Тая вечер, ако Ти си на това място, може си за първи път, за втори път, за трети път, няма значение, но Ти си един от тези две групи хора. Никога не си се молил по начин, по който да кажеш ясно, Исус Христос, ела в моя живот. Никой не си заставал пред Бога с думи да заявиш, Боже, бъди мой спасител, бъди мой Господ. Ако
Може да си ходил на църква, може да си палил свещ, може да вярва, че има някаква сила, но никога не си обръщал с молитва към Исус Христос с цел да го поканиш да бъде твой Спасител и твой Господ. Ако ти си на това място, говоря на теб тая вечер. Или може би си правил това нещо, канял си Исус и си бил и си ходил на църква и си посещавал определени събрания, но в един момент се вкиснал или нещо не си харесал, или нещо си видял и си бил разочарован, или си бил по някакъв начин предаден и си преживял болезнено определени взаимоотношения. Виж какво, разбирам те, защото аз съм го минал това нещо. Но това ограбва твоя плам, ограбва твоя огън, ограбва твоето хорене с Бога, така че на теб говоря и това е втората група хора, за които говоря. Ако ти си охладнял, ако ти си отдалечил, ти вярваш в Бога, знаеш, че Той съществува, но животът ти не е както първата ти любов, не е както когато за първи път повярва. Искам ти кажа, аз тая вечер искам да се моля за тебе. Ако никога не си приемал Исус Христос за Господ и Спасител, или отдавна си загубил това чувство на страст, на купнеш, на желание, аз милея за тебе и виж, аз съм твой пастир. Тая вечер, може никога да не те видя повече, но тая вечер аз съм твой пастир. Бог, който е пастир, говори чрез мен. И аз искам да се моля за тебе, аз искам да те благословя. Да приемеш Исус Христос или ако си го приел вече, да се върнеш отново в първата си любов. Да се върнеш отново в страстта си, в купнежа си. Да му служиш и да живееш в Неговия план. Така че в следващите 30 секунди, моля те, ако се заедно с твои приятели, ела отпред заедно с тях и аз ще се моля за тебе. Точно сега. Чакам те. Заповядайте точно тук с лице към мен. Заповядайте. Цялата църква се моля за тези прекрасни хора. Нека се молим, нека се молим. Това са прекрасни наши братя и сестри, в които Бог има план, Бог има съдба за тях. Бог има план и съдба. И аз искам нито един от тях, нито един от тях да абортира или да спре невероятната, прекрасна воля, която Бог, тяхния небесен татко, има за тях. Затова ние сме семейство, се молим, за да искаме всеки един да реализира съдбата си, да реализира плана на Бога, да извърви попрището. И независимо през какво си минал, искам да ти уверя тук, там където си в живота си, че Бог те обича. И това не са празни думи в моята уста, искам да ти го кажа. Аз вярвам толкова силно, че Бог те обича. Бог те обича. Искам да го чуеш това, защото го казвам с цялото сърце, с цялото съзнание, познавайки моя небесен баща, аз ти казвам, твоят татко те обича. Твоят татко те обича. Твоя небесен баща те обича. И независимо от компромисите, и независимо от грешките, и независимо от слабостите или пороците, в които ти си стъпвал и се провалял, искам да ти кажа, че нищо и никой не може да спре неговата любов към теб. И тая вечер Той ме използва, за да ти кажа, върни се отново, повярвай в мен, повярвай в себе си, повярвай, че можеш да вървиш моите пътища. Бог говори чрез моята уста и ти казва, Бог пророкува чрез моята уста и ти казва, не съм свършил с теб. Дори не съм започвал, едва сега започвам. Едва сега започвам, казва Господ. Аз имам план за твоя живот, аз имам съдба за твоя живот, казва Господ. Аз имам прекрасна воля за твоя живот.
Не се страхувай, казва Господ, да стъпиш. Не се страхувай да излезеш от лодката в бурното море. Не се страхувай да стъпиш отново в вяра, защото аз ще съм, който държи ръката ти, и аз ще те подкрепям, и аз ще те благославям. Направи стъпка напред. Защото няма да бъдеш сам. Аз ще бъда с теб. И аз ще те водя. И аз ще те подкрепям. И аз ще се справя с всички предизвикателства и трудности. Довери ми се, казва Бог. Довери ми се отново, казва Бог. Довери ми се отново, казва Бог. Хора ще те разочароват, но аз никога няма да те разочаровам. Аз вярвам в теб, казва Господ. Аз вярвам в теб. Аз те обичам. Аз те обичам. Аз те обичам. Аз те искам, казва Господ. Аз те искам в моя дом. Аз те искам в моя дом. Аз те искам в моето семейство. Аз те искам на моята трапеза, казва Господ. Аз те искам в моите обятия. Аз те искам в моята армия. Дяволът е ограбил, дяволът е наранил, дяволът е разочаровал, дяволът е докарал до място. О, да преживееш отхвърляни, обида и предателство. Чуй ме внимателно. О, аз съм по-силен. Аз съм по-силен. Предай ми всичко това. Защото аз съм Христос, който живее вътре в тебе. Дай ми място да изригна. Дай ми място да извикам. Дай ми място да се справя с болката. Дай ми място да се справя с непростителността. Дай ми място да се справя с отхвърлянето. Дай ми място да се справя. Дай ми място, казва Исус. Би ли се молил с тая молитва? Господи Исусе, тая вечер аз идвам с цялото си сърце пред Тебе и те каня. Ела в моя живот. Спаси моята душа. Възстанови моя живот. Прости моите грехове. Изми ме. Очисти ме. Нека силата на Святия Дух да дойде върху мене и да ме изпълни с нова сила, с нов живот, с нова енергия. Татко Небесен, аз те приемам за мой баща. Исусе Христе, бъди мой Господ, мой Спасител в моя живот. Святи Дух, изпълни ме с дръзновение, с увереност, с сила. Искам да ти служа отнеси завинаги. Дяволе, аз се изгонвам от моя живот. Ти нямаш власт. Исус Христос е мой Господ и мой Спасител. Отнеси завинаги. Ти нямаш място в моя живот. Аз те отхвърлям, смъмрям те. Исус Христос е царя на моя живот. Отнес и завинаги. Амин. Боже, аз те моля в името на Исус Христос, нека Твоята сила да слезе точно сега. Сила от Господа е върху тебе точно сега. Сила от Бога те изцелява точно сега. В името на Исус. В името на Исус. В името на Исус. Да, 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 още. Да, точно така. Това е. Това, което усещаш е помазанието на Святия Дух, което тече върху тебе и докосва живота ти точно сега. Освобождавате в името на Исус. Приемай Божието помазание. Приемай Божието помазание. Руми, били излязла да се молиш. В името на Исус. Ани също. В името на Исус. Блашко също. В името на Исус. В името на Исус. В името на Исус. Пресвитерите, слагаме ръце върху вас. Писанието казва пресвитери и пастори да полагат ръце и да освобождават помазанието и силата на Святия Дух за изцеление в живота. Точно сега, в името на Исус. Точно сега, в името на Исус. Нека цялата църква се моли. Аниела отпред. В името на Исус. В името на Исус. В името на Исус. Сила от Господ, която освобождава. Сила от Господ, която изцелява. Сила от Господ, която освобождава, изцелява. Нов живот, пълен с огъня на Святия Дух.
пълен с огъня на Святия Дух. Пълен с огъня на Святия Дух. Нов живот. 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 Пълен с огъня на Святия Дух. Огъня на Святия Дух. Огъня на Святия Дух. Огъня на Святия Дух върху тебе. Огъня на Святия Дух върху тебе. Огъня на Святия Дух. Огъня на Святия Дух в името на Исус. В името на Исус. Църква, молете се за всеки един, който е излязъл отпред. Това е съдбоносен момент на възстановяване, на изцеление, на освобождаване. Нека лъжата на дявола няма власт. Нека света няма власт. Нека греха няма на власт. Нека лъжата и заблудата нямат власт. Нека истината да царува. Нека глад и жажда за Бога да се надигне. Купнеш, да го познаваш. Купнеш да ходиш неговите пътища. Нека благословията на Бога да слезе точно сега. Точно сега, точно сега, точно сега. Точно сега. Точно сега. Всеки един от вас, който би искал да дойде отпред и да се моля за тези хора, може да дойде. В името на Исус, който има вярата да благослови тези прекрасни хора. В името на Исус. О, сложете ръце върху тях и се молете. Ръката на Бога да дойде. Силата на Бога да дойде. Благословението на Бога да дойде. Всеки един от вас, който има вяра за тези прекрасни хора. Нека ръката на Бога да дойде върху тях. Силата на Бога да дойде върху тях. Помазанието на Господа да дойде върху тях. Точно сега, точно сега, точно сега, точно сега. Точно сега, точно сега. Thank you.
Халелуя! Всеки един от вас, който би искал да се моля за него, може да дойде. Така че заповядайте, независимо каква е нуждата, дали ще е благословение, дали ще е изцеление, няма значение. Божието присъствие е тук отпреде. Божият дух работи. Божият дух работи, Божият дух работи, Божият дух работи. Божият дух работи, Божият дух работи. Не бъди твърде горд. Няма по-хубаво нещо от това някой се моля за теб и те благослови. Jesus.